Започваме деня с едно от най-ароматните преживявания в Шри-Ланка, което е посещение на местна градина за билки и подправки. To make chocolate, you can use only the beans. Vanilla, it is very expensive. Ванила беше жълто. For cold, sore throat. Това като бях малка, нашата мама да се такова. The Ceylon cinnamon is the best cinnamon. Yes. Yes, because Ceylon is the previous name of Sri Lanka. Yes. There you are. Беше много наситено. Цейлонска канела. Yeah. That's the best. След като направихме обиколка из градината, ни събраха всички заедно и да направиха масаж на врата, с който трябваше само да оставим бакшиш, $3 хора. И направо гърба ми е прероден. След това минахме през магазинчето да си купим някакви билки, кой каквото иска. Аз купих на мама крем за артрит. И имаше неща за буквално всяко нещо, което е боли по тялото. Аюрведа, традиционно шри-ланкско лечение. Ако има едно нещо, което им признавам на азиатите, и това е тяхната способност за шофиране, колите са буквално една върху друга, моторчета минават от всякъде и в същото време успява да няма нито едно пътно-транспортно происшествие. По пътя към Канди спряхме в фабрика за производство на бижута с различни скъпоценни камъни. Проведоха ни през целия процес от това къде се добиват, как се обработват, до това как се създава вече готовото бижу. А след това се отправихме да гледаме традиционно шри-ланкско шоу. За завършек на деня посетихме Temple of the Tooth, което е място, където се вярва, че е съхраняван зъбът на Буда. На следващия ден, преди основната ни активност за деня, се отправихме към едно от най-зелените съкровища на Канди и това е Кралската ботаническа градина. Тя заема площ от близо 60 хектара и е дом на хиляди растителни видове от цял свят. За влизането попаднах в алея от високи кралски палми, които изглеждат като от филм, а историята на това място се почва като кралска градина по времето на британския период. Едно от най-впечатляващите места тук е Бамбуковата гора с гигантски бамбук, който може да достигне височината на сграда, но най-красивата част и това, което мен лично най-много ме впечатли, е къща с орхидеите. Те са част от специална колекция, която е събирана с години, включително редки и местни видове, които има само в Шри-Ланка. А сега се отправяме към основната ни активност за деня, която е най-красивото влаково пътешествие, по мое мнение, и това е влакът от Новара Елия към Ела. Този маршрут често е наричан един от най-живописните в света и с причина. По пътя минаваме край водопади, гъсти гори и разбира се емблематичният Nine Arch Bridge, което е едно от най-сниманите места в страната. Ще ви издам един хак за готина снимка. Следете кога има завойчета и кога няма цвели. Това е много важно. Кой пак си взе люто? Вече сме в Ела. Време е за почивка, вечеря и сладолед. Общо с обстановката отвън. Тех с бадемово макиато. Сега ще ви направим рум тур. Това е нашата стая. Така, сега отиваме към банята. Много съм изморена, но това няма значение. Ето голяма баня, много е сладка. Така, и много голяма тераса, която не се вижда в момента, но утре ще ви покажа.
Добро утро! Събуждаме се обратно в джунглата. Както виждате, гледката на закуската е зашеметяваща. Оказа се, че в същото време, в което ние сме настанени в хотела, има и сватба. И така, от първо лице видяхме и булка, и младоженец, както и техни традиционни танци. Fruit. This is rose apple. Rose apple. Rose apple. This is guava. This is mini guava. Главата This is между другото добре изглежда. This is also sort of guava, but little bit bitter than this one. So this one, the green tea is very expensive than the others. След което се отправихме към малкия Адамов връх, или Little Adam's Peak. Що не? Иначе вървене. Дойдохме от ето тази пътека, качихме се от тук и стигнахме до ето тази гледка. Сега слизаме от Little Adam's Peak. Беше много готин хайк. Не се качихме по изгръв слънце, както миналата година, но гледката беше страхотна. В момента е 11 часа. Ние вече слизаме. Качването беше около 40 минути, слизането 30 горе-долу. Хотелът ни е точно на старта на пътеката за върха и минаваме покрай чайни плантации. Зелено, докъдето ще вият очите. Така много обичам. Гледката хотела ни е страхотна. Снимала съм ви от закуска как изглеждаше. А хайкът до върха беше много приятен. В началото е като разходка в парка, след това има малко стълби и по желание, когато се качим на върха, има едно хълмче срещу него, което можем да отидем. Ние се разходихме до там. Имаме спускане, след това изкачване до съседния хълм. Беше много готино, страхотна физзарядка за сутринта. Сега продължаваме към Nine-Arches и след това отиваме до един полупар, който жесток е. Няма да ви го покажа. Сеси! Беби! Знам. 40, не, 20. Нали ли водата 40, защото ни преднаправим пред това. Ще завършим деня в Равана Пул Клуб. Тази мацка ще я качват на свинга. Your friend? Yeah. Ще разрулет ли повече или там? Започна лека по лека да залязва слънцето и да падат едни жестоки облаци. Много е красиво. Камерата не може да стане това, което ми вижда очите, но е страшна красота. Той човек си живее живота. Ей така са. Ей така се прави. Ей, този бой е голям. Хванахме се тук да дойдем до центъра, само за да си вземем сладолет с този вчера.
макето. Много е добър. Вчера същия вкус. Днес пак. Много добре. Ако това видео ви е харесало, ще се радвам да се абонирате за моя канал. Ще се видим в час 3. Чао, чао!